Хора, намирам се на улица 14-та, Траката. Това кученце разбирам, че стои вече 2 дни на улицата. Ей тук. Явно е изгонено от някого. Не знам защо. И понеже го засякох сега, реших да му донеса храна. Надявам се, че може би някой ще се го разпознае, но то стои тук на тая част на улицата. И... Чакай сега, чакай. Айде, ма насам. Айде, ма. И... дано някой да се погрижи за него. Аз това, което можах да направя, да му донеса храна и вода. Доколкото разбирам, стои тук от 2 дни. И така не мърда. Чака си стопанина. Не знам кой може да причини нещо такова. И не знам защо би го направил.